Дъщеря ми се удави. Тя беше под вода и нашите камери записаха всичко. За 2 минути и 38 секунди имаше бебешки и бели дробове. Беше на 2 години. Трябваше да е мъртва. Жена ми скочи, извади и каза, че е посиняла и устата й е била отворена. Била е на дъното на басейна, гледайки нагоре. Жена ми е оплашена, скочила вътре. Грабнала е, за да я реанимира. Преди да излезе от басейна, плачеки, жена ми никой не е реанимирал. Тя просто започна да плаче. Света й се върна, викали линейка, тя се е втурнала. Било е голяма работа. Накратко, през следващите няколко седмици тя просто продължаваше да повтаря Йешуа, Йешуа. Жена ми пита, какво казваш? Йешуа. Какво е това? Моят приятел. Аз го видях. Може да го чуеш. Ще ти го пусна. Йешуа. Йешуа. Не спира да го повтаря. Аз го видях. Какво казваш? Йешуа. Йешуа? Да.